Нови мерки влизат в сила от днес. Ресторантьорите се заканиха, че ще ги бойкотират. България на прага на нови избори, БСП върна неизпълнен мандата на президента. Хаос в парламента при гласуването на бюджета. Започваме новините във вторник. Аз съм Йоана Ангелова. Добър вечер. Пълен хаос настана при гласуването на актуализацията на бюджета на Държавното обществено осигуряване в пленарната зала по време на извънредното заседание на Народното събрание. Наложи се да бъдат свикани няколко председателски съвета, които да решат споровете. Ето какво приеха в крайна сметка депутатите. С мнозинството на ДПС, БСП и ГЕРБ депутатите приеха на практика три напълно несъвместими предложения. Създалия се хаос наложи бързо след това да излязат в почивка. Това, което стана в момента, е истинската коалиция и тя се нарича БСП, ДПС и ГЕРБ. Не говорим изобщо за коалиция. Залата реши, че българските пенсионери ще получат допълнително средства през следващите 3 месеца. Заради изненадващо приетите предложения, остана неясно дали минималната пенсия ще се увеличи и дали пенсионерите ще получават добавки за месеците октомври, ноември и декември. Причината – зелена светлина получиха както идеята на ДПС помощите да са в размер на 120 лева месечно, така и предложението на ГЕРБ – те да са по 100 лева. Решенията на практика формиралото се ново мнозинство станаха повод за размяна на остри реплики между депутатите. В тази зала има мнозинство, БСП, ГЕРБ, ДПС. Трето, ако искате, може да свикаме извънредно заседание да ви приемем кабинет, който се надявам тая вечер в 5 часа БСП начело с Корнелия Нинова да предложи. Благодаря ви! Ако Народното събрание реши да си измисли приходи, които не съществуват и да тръгне да ги раздава, трябва да си поеме отговорността, че измисля приходи, които не съществуват и тръгва да ги раздава. Точно така, експертите ще се произнесат, не културиста. Като не можахте два поредни парламента да излъчите правителство, ами да, ще сгодим партиите на статуквото, точно така ще направим. Депутатите гласуваха също увеличение на минималната пенсия от 300 на 370. Заради хаоса в пленарната зала бяха направени няколко неуспешни предложения заседанието на парламента да бъде прекратено. Споровете обаче продължиха. Предложенията, приети от страна на ГЕРБ и на ДПС, не са идентични. Да, разбирате ли защо на годежа на ГЕРБ и ДПС кумове са БСП? Техните представители в Комисията по бюджет и финанси, които гласуваха съвсем различно предложение, днес се обърнаха на 360 градуса и гласуваха по друг начин. Карате с 150 км срещу една стена и имате още 10 метра, за да се блъснете в нея. Вижте се вас, вие лицемерниче пред българските граждани, защото ги лъгахте. След бурни дебати, депутатите решиха обезщетението при втората година от майчинството да скочи от 380 на 650 лева. Увеличението влиза в сила от 1 октомври. Специализираната прокуратура се самосезира. След публично изнесените данни в медиите за корупционно поведение на народен представител. Става въпрос за твърдението, че депутатът от Изправи се БГ Ние идваме, Татяна Дончева, е предлагала подкуп на Радостин Василев с намерението да разцепи парламентарната група на Има такъв народ. Коментарите в парламента не закъсняха. Изглежда и последният мост между Има такъв народ и Изправи се БГ Ние идваме изгоря. А темата с посещението на Татяна Дончева в кантората на Радостин Василев стана интересна и за спецпрокуратурата. Според председателя на групата на Има такъв народ Тошко Йорданов, Дончева е предложила 500 000 на Василев, за да разцепи партията. За бившия председател на правната комисия обаче подкуп няма. Никой не ми е предлагал подкуп, аз такова твърдение нямам. Той просто ни разказа цялата ситуация, не сме коментирали въобще как се е чувствал и няма значение как се е чувствал господин Василев, а какво се е случило в действителност. Аз така и не разбрах кой е високото дърво и кой е храста. Знаете, че храстите оцеляват бавно и задълго. И има и една песен подобна на Васко Кръпката. Предполагам, че храста е тя, тъй като знаем, че оцелява повече от 25 години в политиката. Много ми е интересно на следващите избори, къде ще се опита да оцелее госпожа Дончева. След като прокуратурата се самосезира, Майя Манолова видя заговор.
След поредната интрига от страна на Има такъв народ, парламентаризма направо загреба дъното. Поразителен синхрон между действията на ИТН и ГЕРБ. Те са като ансамбъл, синхронно плуване. Включи се и главния прокурор. Спецпрокуратурата не се самосезира нито за пачките в чекмеджето, нито за 70 милиона такса спокойствие от хазарт. Парламентарната група на ГЕРБ няма да заеме страна в този спор. Няма да си позволим нито да раздаваме присъди, нито да даваме морални оценки. Ако господин Йорданов и господин Василев казват истината, то госпожа Дончева няма място в политиката и обратно. Ако те са излъгали, то мястото им не е нито в тази зала, нито в политическия живот, чиято единствена сила се състои в доверието на обществото. Лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов също коментирано във Фейсбук. С нощи Татяна Дончева в първия си коментар след разкритията на Радостин Василев заяви, че е ходила при още десетина депутати на Има такъв народ. И де-факто призна, че е правил опит да разцепи парламентарната група на Има такъв народ. Убеден съм, че промяната в България е възможна, ако хора като Татяна Дончева, които искат да подменят вашият законен демократичен вот на всяка цена в името на нечи чущ интерес, бъдат отстранени от политическия живот. Отговорът на Татяна Дончева не закъсня. Стават ясни и целите на Слави Трифонов – да бъде отстранена от политическия живот. Между другите политици и политически партии да бъдат създадени отношения на подозрителност и недоверие, които да не позволяват постигане на съгласие за каквото и да било. А след скандала партия Волт се отделя от Изправи се БГ. И на този фон България отива към нови предсрочни избори. Това стана след като БСП върна мандата при президента неизпълнен. От левицата заявиха, че са положили всички възможни усилия да съставят кабинет, но не са получили така нужната подкрепа. Да благодаря на министрите, заместник-министри, социалисти, служебното правителство, които със своята отговорна работа заслужиха до момента уважението на хората. Уви, чакат ни нови избори и нови преговори. Вярвам, че Българската социалистическа партия ще бъде отново градивен участник в тях. И ви пожелавам успех през спящите избори. Благодаря. Господин президент, връщаме ви проучвателния мандат, който ни възложихте с указ номер 218. Положихме максимални усилия за разум, диалогичност и отговорност. И пред държавата, и пред народа в този момент. Нови противоепидемични мерки влизат в сила от днес. Те ще са с продължителност до края на октомври. Дискотеките затварят. Ресторантите, игралните зали и казината ще работят с ограничено работно време от 7 до 23 часа. Изисква се и носене на маски от персонала. Фитнесите също ще са ограничени и ще работят до 30%. Спортните мероприятия на открито също ще са с до 30% от местата. Кината, театрите и галериите при спазване на изискванията за дистанция. Преустановяват се посещенията в детски центрове и други места на закрито с присъствието на деца, провеждането на тимбилдинги. Концертите и фестивалите, колективните спортове на закрито, както и събитията от частен характер, те ще са до 30 лица на закрито и 60 на открито. А както знаете, бизнесът реагира остро на ограниченията и дори заплаши, че няма да им се подчини. Днес имаше протести на ресторантьори в няколко големи градове в страната. Рени Минкова проследи темата. Здравей! Здравейте! Новите противоепидемични мерки, влизащи в сила от днес, предизвикаха протести на представители на хотелиерския и ресторантьорския бранш в няколко града от страната. От бранша коментираха, че с ограничаването на работата им търпят големи загуби и повечето от тях вече са пред фалити. Някои дори се готвят да бойкотират мерките, като останат да работят след 23 часа, а нощните заведения отворят въпреки забраната. Вижте повече как преминаха протестите в следващия репортаж. Хотел
хотелиери и ресторантьори казват, че имат огромни загуби от предходните затваряния. Затова днес протестираха срещу поредното затягане на мерките в Русе, Добрич, Ямбол и Хасково. Протестираме, защото не искаме да бъдем затваряни. Или в крайна сметка, ако решава държавата, че трябва да ни затвори, по-добре е да има един локдаун от 2 седмици. Ако смята, че това е варианта да се намали заболеваемостта, и след това да продължим да се работим нормално, защото данъците продължава да си текат. Ние продължаваме да дължим пари на държавата и същевременно са спряни всички програми. Съответно ние не може да се възползваме от никакво финансиране. Собствениците на нощни клубове призовават всички, които ги е страх от заразяване, да си останат вкъщи. Петър Йорданов казва, че 100% от персонала в дискотеката му е вакциниран. Най-странното за мен е, след като определени хора не искат да се вакцинират, какво правим? До кога чакаме? Да получим стаден имунитет ли там, как се наричаше точно, след 10 години ли? И примерно да убием бизнеса с социалната активност, което е абсурдно. Таксиметрови шофьори и музиканти също се включиха в протеста. За кратко бе блокиран централен булевард в Русе. Сега на практика това, което се случва с тези неадекватни мерки, с затварянето отново след 22 часа, ние оставаме без работа. В Ямбол над 200 души собственици на заведения и персонал излязоха на протест. От 16 до 18 часа заведенията в центъра на Ямбол не обслужваха клиенти. Вече нямам препитание, нямам средства. Предния път, когато пострадах, 8 месеца бях без работа. Много е трудно човек да живее в България 8 месеца без препитание, без никакви доходи. В Добрич заведенията днес не работеха между 15 и 17 часа. Там също протестираха шествие. Искаме работа за заведенията, искаме работа за нашите служители, искаме те да бъдат компенсирани. Аз не вярвам, че вечерният час е причина за разпространение на COVID-19. От бранша на заведенията се готвят да блокират цялата страна, както и да бойкотират мерките. Това е форма на гражданско неподчинение, позволено от закона. Ние няма да затворим в 23 часа, а нощните заведения ще отворят. Сега има аспект, в който нощните заведения все пак в понеделник и вторник не работят, но от сряда, от четвъртък, те ще отворят врати. Утре се готви протест в столицата. А Министерството на здравеопазването излезе с позиция относно недоволството на работещите в заведенията и решението да не се подчинят на мерките. От ведомството посочват, че протестите няма да спрат разпространението на COVID-19, нито ще намалеят броя на хоспитализираните в лечебните заведения. Към вас, колеги. Информация на Рени Минкова. Благодаря. Сега към случаите на COVID за денонощието. 677 са положителните проби от направени над 12 500 теста. В лечебни заведения са приети висок брой, над 4200 души, като над 300 от тях са в интензивни структури. Починали са още 34 от диагностицираните. Такива са данните на Националната информационна система. И фалстарт за електронното преброяване. Системата е отворена от днес, а от Националния статистически институт още сутринта съобщиха, че процесът е блокиран заради хакерска атака. Все още не е ясно каква е била идеята да се източат данни или да блокират сайта. Още сутринта системата бе блокирана, а часове по-късно от днес и съобщиха, че процесът е възстановен. Божидар опитва да се пребори от няколко часа. Казва, че процесът е бавен, а системата работи твърде тромаво. От тази сутрин се опитвам да се преброя вече няколко часа, но системата не работи, забива, доста тромаво върви и, както виждате, не стават нещата. Божидар е изненадан и от някои от въпросите, които среща в анкетата. Доста въпроси има, които не мисля, че са нужни да ги има в такъв въпросник. Все пак то е за преброяване на населението, а не какво има в домовете на населението. Все пак това са си лични неща. Служебният вицепремиер апелира всеки един гражданин да участва в преброяването, защото то ще даде пълната статистическа извадка за населението и начина, по който живеят хората. Дори важните решения за разпределението на еврофондовете,
на средствата от Европейския съюз, се взимат отчасти и се рамкират отчасти на начина, по който сме разделили страната на административни региони. А за да се случи това разделение, ние гледаме на първо място и като важен параметър е БВП на глава от населението. Т.е. трябва да знаем къде, колко хора живеят, как живеят, как се отопляват, какво образование имат. От Националния статистически институт отчетоха старта на преброяването с голям интерес още в първите часове на 7 септември. Първата регистрация беше осъществена още в първата минута. И до момента, всъщност не до момента, а до 7 часа, когато е първата ни отчетност, ние имаме преброени 3571 човека, като почти половината от тези преброили се хора са в град София. 1503. От 18 септември до 3 октомври всяко жилище ще бъде посетено от преброител, който да запише данните на хората или кодовете на преброилите се онлайн. Правителството в Румъния е изправено пред вот на недоверие, след като управляващата дясноцентристка коалиция се срина. Шестима министри от втората по големина коалиционна партия подадоха оставка в парламента в Букурещ. Кризата последва след седмичните политически сътресения, които избухнаха, когато премиерът Флорин Кацу уволни министъра на правосъдието и член на партията Стилиан Йон за това, че не е подписал програмата за развитие на регионалната инфраструктура от 10 милиарда евро. Горски пожар е възникнал на полуостров Атон в Гърция. С огъня се борят 4 противопожарни самолета и около 40 огнеборци. Според информацията, той е тръгнал от гориста местност близо до скит, свързан с манастира Агия Анна в границите на монашеската общност. Мястото, където огънят гори, е отдалечено и труднодостъпно, уточниха от противопожарната служба. Заедно с пожарникарите, няколко монаси и манастирски работници също се борят с огъня. Към настоящия момент не се съобщава за допълнителни подробности. Към друга гореща точка, талибаните ще позволят на всички афганистанци, които искат да напуснат страната, да го направят свободно. Това са заявили те пред американския държавен секретар и министър на отбраната, който е на посещение в Катар. Всички граждани с документи за пътуване ще могат свободно да напускат Афганистан, твърдят талибаните. САЩ работят за гарантирането на безопасно излитане на чартърни полети за американци и афганистанци с работна виза или в риск. Международната общност ще гледа внимателно да види дали талибаните ще изпълнят ангажимента си. Все още имаме какво да направим и Катар и Америка ще се координират както в последните 2 седмици, за да продължим усилията за евакуация възможно най-плавно. Някои афганистанци искат да напуснат страната, но нямат съответните документи, което е проблем за чартърните полети. САЩ също съобщи, че са евакуирали 4 души по суша за пръв път след официалното изтегляне на 31 август. Отново у нас към друг протест. Русенци изразиха недоволство срещу мръсния въздух в града. За този проблем от години се търси решение, но така и до момента според тях не е намерено. Десетки хора изразиха недоволство срещу бездействието на институциите в града и твърдят, че особено в последните дни все по-често усещат неприятни миризми, които според тях идват от промишлените предприятия около града. Аз живея в една хубава част, е тук, която е по-близо до Дунава и при мен е малко по-нормален въздуха. Но просто приятелите ми, които живеят в от другата страна на центъра, всяка вечер никой от тях не може да спи с отворени прозорци. Това е просто, ако спиш с отворени прозорци, на другия ден главата те боли. Другия голям проблем, който трябва и да се реши с законодателни промени, са тези норми, които има за химическите съединения. В момента те не достигат европейските, трябва да се приближат поне до тях, защото в крайна сметка ние сме част от Европейския съюз, а
всъщност предприятията, които идват тук да си правят своето мръсно производство, се възползват точно от това, че нашите норми са много, много ниски. И нещо положително. Президентът Румен Радев удостои с почетния знак на държавния глава. Българските атлети завоювали медали от летните олимпийски игри и параолимпийските игри в Токио. На церемонията в Гебровата зала на Дондуков 2 отличия получиха златните ни медалисти Ивет Горанова, Стойка Кръстева. Ансамбълът по художествена гимнастика в състав Симона Дянкова, Стефани Кирякова, Мадлен Радуканова, Лаура Траст и Ерика Зафирова. Наградени бяха още сребърната ни медалистка в стрелбата Антуанета Костадинова, както и бронзовите Тайбе Юсин и Евелина Николова. Отличия получиха и параолимпийските ни медалисти Християн Стоянов и Рожди Рожди. Пътят към Токио не беше лек. Беше осен с много предизвикателства, но вие показахте какво означава български дух и воля за победа. Не само постигнахте целите си, но се превърнахте в най-достойните посланици на България. Направихте така, че целият свят отново да слуша мила родина и да говори за успехите на българският спорт. Когато ви изпращахме за Токио, аз се пожелах да чуем българския химн. Ние го чухме 3 пъти. България спечели 6 медала и с тези 6 медала тя се отреже на 30-то място на Олимпийската харта. Аз смятам, че моята мисия така е добре свършена. И това, за което отидох, е факт днес. Освен лично за мен спечелването на този златен медал, то е и за целия екип, който стоя през всички тези дълги години зад гърба ми, за целия български народ. По-късно Стойка Кръстева обяви, че прекратява състезателната си кариера и ще се отдаде на треньорска дейност. Сега ще видим какво ни е подготвила Кристина Борисова в Уебзона. Привет, мили зрители! След като вчера се разходихме по стъпките на историята ни, днес отново е време да се върнем към съвремието и всичко това, което ни прави хора на 21 век. Аз съм Криси, вие сте с Уебзона, започваме! И то обещаващо. Причината е американският предприемач и милиардер Марк Лоре, който разкри амбициозен план за създаване на нов град от нулата, който ще бъде наречен Телоса. Ако градът бъде построен, което в никакъв случай не е сигурно на настоящият етап, би бил разположен някъде из САЩ. Първите жители евентуално ще се нанесат към 2030 година. Детайлите все още са много скъдни, но рендерите изобразяват идиличен град Телоса с ферми и сгради, изпълнени с зеленина, които могат да се похвалят с висока енергийна ефективност и модерни екстри, като слънчеви панели и системи за събиране на дъждовната вода. Голяма кула, наречена Equitizen Tower, ще се издига в централния парк, където ще има много, много зеленина. Пешеходството ще бъдат приоритетно в целия град. Транспортните възможности ще включват още велосипеди, бавно движещи се автономни автомобили, както и еднорелсов лифт и вероятно въздушни таксита с вертикално излитане. И още иновации. Следващата е свързана с италианеца Дарио Коста, който стана първият човек в света, прелетял през тунел за автомобили със самолет, дори през два тунела наведнъж намиращи се на турска територия. Идеята, която се ражда преди година, беше реализирана на 4 септември, когато италианският пилот и каскадьор премина през тунелите с специално подготвен лек едномоторен самолет. 41-годишният пилот, професионален състезател, прелетя през два тунела за автомобили Чаталджа извън Истанбул на магистралата Северна Мармара, поставяйки рекорд на Гинес, тъй като никой в света не беше правил досега подобна каскада. Целият полет от отделянето от асфалта до излитането от втория тунел отне 43,44 секунди. През това време Дарио Коста измина 2,26 км до
достигайки максимална скорост от 245 км. По време на полета самолетът беше на височина от 70 см до 1 метър над асфалта, а пилота трябваше да поддържа разстояние от около 3 метра и половина между върха на крилото и стените на тунела, като коригира траекторията спрямо промените в архитектурата на конструкцията. В края на полета Коста стана притежател на 4 рекорда на Гинес наведнъж. 4. Най-дълъг тунел преминат със самолет. Първи полет на самолет през тунел, първи полет на самолет през два тунела и първо излитане на самолет от тунел. За да продължим вълната от рекорди, избрах да ви представя малко и от света на велосипедистите. Приключи предизвикателството за най-бързите велосипедисти по маршрута Дунав Ултра. Целта бе изминаване на маршрута за по-малко 48 часа. 8 колоездачи се справиха с тази нелека задача. Най-бърз бе Явор Данаилов, който пристигна на крайната точка на маршрута, село Дуранкулак, община Шабла, поставяйки рекорд от 37 часа за преминаване на този маршрут. За първи път от създаването на веломаршрута, колоездач завърши предизвикателството в светлата част на деня. Кристин и Веселка станаха първите дами, изминали го за 48 часа. И за финал, един от най-опасните трендове бе забранен от TikTok, а той бе популярен като предизвикателство на щайги за мляко. Построява се пирамида от пластмасови щайги, които са предназначени за бутилки от мляко, а след това тиктокърите се опитват да минат от единия до другия край, без да паднат от нестабилните каси. Подобно предизвикателство е опасно, защото е много вероятно да се нараните, и то сериозно. Предизвикателството стана толкова популярно в TikTok, че от платформата решиха да забранят всички видеа с хаштаг Milk Crate Challenge. От компанията заявиха, че забраняват съдържание, което популяризира или възхвалява действие, което е потенциално опасно за здравето. Лично аз ви съветвам да не се подвеждате и да не възпроизвеждате всякакви опасни предизвикателства, които застрашават вас и безопасността на вашите близки. Защото животът не се намира в дигиталното, а извън него. Останалото е просто бонус. Бъдете щури, но и разумни. До утре! Така се разделяме във вторник. Всичко важно за времето ще ви каже сега Кристин Тодорова. Аз ви благодаря, че избрахте нас.